Докато светът спасява еврото, у нас има брожения в академичните среди. Вижте сега, оставки в ръководството на Алма Матер. Бойко Борисов знае, всяко нещо, което започва с Ал, е мафиотска структура. Ал Капоне, Ал Кайда и Алма Матер. Уважаеми зрители, днес в Софийския университет имаше протести на студенти и преподаватели срещу решението на правителството да обреже, да ореже парите за висшето образование. Нашият репортер Среброто беше там, вижте неговия материал. Млади господи, какво става тук? Протест. Протестираме срещу намаления бюджет на Софийски. И ще ни дигнат таксите, ще ни намалят стипендиите. Те вече без това ги орязаха. Аз съм от БАН и като новопостъпил висши взимам чисто 287 лева, сами го намаляват с 10%. Колега, сменяй ръчичките да не ти изтръпнат. Ами да. Мислиш си, че твоята жертва за изтръпване на ръцете ще доведе до нещо? Искам да получа едно добро образование, както и семестриалната ми такса да ми е по джоба. Пари има, но... Къде си? Търсете ги при жената на Бойко Борисов. Ти ми казваш някакви сензационни разкрития в момента, за които аз не съм се досетил. Колега, що си бос? Ами... знак на протест, може би. Откраднаха ми, взеха ми обувките. Няма пари за... Образованието обося. Образованието обося и аз също. Чакай да ви помогна. Значи искам да ви кажа, че ви е изключително приятно да присъствам на мълчалив протест. Тук с 2-3 думи разбрах за какво се протестира. Тук сме интелигентни хора. Нали не си, примерно, Софийски реститут и да имаш една турба пари да не ти пука от такси? Кой е това реститут? Много ще добре като за протест. Няма сега да ходим Грозния. Международни отношения уча. Само го вижте, то е ясно. С това ли ще разсечеме проблемите в образованието? Не, всъщност, смисъл това е просто един знак за гладнешкия обир, дето се извършва в момента и смисъл просто показвам какво се случва с парите за образованието. Искам конкретно ти, с твоя глас към министър Дянков да му кажеш нещо. Запазете ни таксите такива, че да можем да учим. Миска, муска, Мики Маус.